Защо момичета трябва да избягвате токсични мъже? Знаете, мен ме мразят много мъже. Мъже. Путки. И аз имам повече приятели, момичета, въпреки че имам и доста приятели момчета, които много уважавам. Много ги обичам и тях, но когато си говорим, повечето ми приятелки, най-вече близки, са момичета, с които съм преживял доста работи и са ми споделили за абсолютно много момчета. И абсолютно всяка една от моите приятелки, както сигурно и вие, драги момичета, е била в токсична връзка. А знаете, че това изобщо не е хелти за вашата кожа, за вашето здраве, за ваше абсолютно всичко. И лично мои приятелки са ми се оплаквали как момчета показват абсолютен нарцисизъм от тяхна страна, как те винаги опитват да са алфа, дори те не са го осъзнавали, само като ми споделят, аз го виждам, казвам им го, но те никога не слушат, най-вероятно вие сте така. Ако гледате това видео, моля те, махай се от тази връзка веднага, няма да провали, само ще си губиш цялото тинейджърство. Имам приятелка, която беше много хит на времето. Стана 13-14, хвана си приятел и не съм я виждал повече. Но наскоро се разприятела си, сега пожелавам много да избухва, много да се прави неинтересно. Миличка, вече ти мина времето, то е излагащо от такива неща да правиш. Само да ти обясна. И ви казвам, че много съм гледал и много лошо. Момичета трябва да бягате. Също имам приятелки, на които момчета, които са били влюбени години наред, са им посегали. Стигал се и до съд. Гледали сте история в TikTok, но последно доста дръмнаха. Знаете за какво става на въпрос. Лицето ми е така, защото тъмън си махнаха абсолютно всичко и ми е много червено, защото много се търках. Момичета в повечето време наистина за мен лично вие си го правите, защото вие позволявате така да се държа с вас. И по някой път трябва да покажете малко алфа. Не само да показвате бета. Частта ви може да правите в Google какво означава алфа и бета част. Аз да съм разучен на психология. И да това моят приятел, като дойде и като ме послуша, никога не страда. Но тези, които не ме слушат, винаги пострадат.